Здравейте! Аз се казвам Сабихе или по-позната на някой от вас като Кара Триц. Аз съм хоби сладкар, не съм професионалист и когато миналата година започна да се интересувам от сладкарство, се сблъсках с много трудности, които не знаех как да реша сама. Затова в този канал ще ви разказвам и показвам какво съм научила през изминалата година. Затова добре дошли в моето първо видео, което ще е именно... Първото видео ще е именно как да постигнем плътен и дълбок цвят, без да използваме цялата тубичка боя. В началото си мислих, че когато сложа една капчица боя, тя магически ще се превърне в цвета, който е на тубичката. В действителност обаче цвета се получава блед, сивкав или на малки точици, които не могат да се смесят добре с крема. Но истината е, че оцветителят не се разтваря в крема, а диспергира или с други думи казвам, равномерно разпределение на частици от едно вещество в друго. Само бъркането не е достатъчно само по себе си. Нужни са топлина и механична енергия. Затова крема изглежда така, а в действителност на тубичката е Royal Blue тъмно син. Слагам си на една бяла купичка, за да видим после това разликите. Първият хак е леко затопляне на малка част от крема в микровълновата за буквално 5 секунди. Ако цветът все още не се е активирал, може да го пуснете за още 5. Разбърквам добре и след това ще сравним дали цветът се е потъмнил. Тук е много важно крема да не кипва, но ако вие имате по-голямо количество в купата, може да го пуснете и дори на 15 секунди. Трябва да го следите. Виждате разликата? Разбира се, консистенцията е различна, защото този доста се втечни. Ако тази консистенция на вас не ви върши работа, може да го сложите малко на студено, за да се втвърди. Вторият хак е спасатор. Вторият хак е спасатора или именно механичната енергия, която търсим. Механичната енергия разбива боята на микрочастици и прави цвета равномерен и наситен. Виждате как цвета се задълбочи и потъмни още повече. И ако все пак искате по-тъмен цвят, може да сложите малко капка лилаво, капка черно, но за това ще си говорим в следващите видеа. Най-добрият резултат идва, когато се комбинират двата хака, както направих аз. Така развивам пълния потенциал на боята. И виждате разликите в цветовете. Това е само с това е хака с микровълновата и това е хака и с пасатора комбиниран. Имайте предвид, че истинският цвят ще се види след 30 до 60 минути, когато се стабилизира крема, но няма да е много по-различен от този. Ако това видео беше полезно и интересно, абонирайте се за канала ми, както и за всичките ми социални мрежи, ще ги спиша ето тук някъде. В следващото видео ще разискваме сладкарските бои, коя какво съдържа и коя за какъв крем е подходяща. Това беше за днес. Чао и до скоро!